Здравейте всички, аз съм Gutka47 от Vluhest TV и днес реших да запиша един бърз туториал как да вкарате overlay в Dota 2, за да може камерата ви да излиза ето тук, докато стримвате и да не закрива нищо важно от играта и да изглежда сравнително натурално, бих казал. Така, нека приемем, че знаете как да използвате OBS и да вкарате играта вътре. Така, нека натиснем. Ето тук е OBS, нали? Ето тук извикваме играта и сега искаме да вкарваме оверлея в играта. Натискаме дясното копче тук, натискаме Add, след това Image. Натискаме Image. Давате му някакво име, например Overlay. Натискате OK. След което натискате Browse и избирате един от оверлеите, които ще може да свалите от форума ни. Така, аз избирам Tiny Huda. Натискаме OK. И ето го къде е. Той излезна. Представлява ето тази рамка. Ако спра Dota, ще може да забележите точно какво представлява. Той е сравнително прост. Играх с Photoshop да го направя възможно най-упростен и да не се забелязва, да не въобще е там. Така, връщаме се в Dota. И като цяло това е. След това трябва само да вкарате камерата в играта и да я намесите ето тук. Аз няма да вкарам камера, защото в момента камерата ми е изключена, но ще вкарам още една картинка. И нека си представим, че тя е камера. Нека да изберем, например, ето тази икона на Dota. Цъкаме ОК, вкарваме тук и ето, картинката е отгоре. Така, нека я преместим, обаче, какво забелязваме? Картинката излиза над оверлея. Това е лошо, но то се решава адски лесно. Натискате на вашата камера или картинка или каквото да е, натискате Ctrl, задържате Ctrl, натискате един път надолу и бам, вече тя е под оверлея. Натискате Edit Scene, хващате я, преместите я някъде насам, след което хващате ъгъла и си намаляте камерата ето така. Като разбира се, ще трябва да си поиграете малко, нали, за да може всичко да е точно тук. Местите е така. Скате децин и ето готово. В момента има някои неща, като например ето тук отдолу не всичко е точно, но това няма значение. Вие ще си седнете и ще си поиграете малко, за да наместите всичко. И така, готово. Вече може да играете. Камерата ви ще е на място на иконата на героя, името му ще се вижда и няма да закриете абсолютно нищо важно. Но тук няма абсолютно нищо освен иконата на героя, така че това е, честно казано, е най-доброто място за камерата според мен. Така, аз ще сложа линк към форума ни, откъдето може да свалите този оверлей и още някои други, които ще кача и да ги ползвате. Имайте предвид, че този оверлей е само за 16:9, ако стримвате с резолюция 16:9. Това е за 1280 на 720, 1920 на 1080 и така нататък. Ако случайно имате някои от тези по-квадратните монитори и стримвате с такава резолюция, най-вероятно ще трябва да седнете и да преправите този оверлей с Photoshop. За жалост аз няма да го направя. Ако случайно някой го направи, моля да го качи в форума, за да мога да го добавя към листа. Това беше всичко от мен. Надявам се, че урока беше достатъчно кратък и прост за разбиране. И приятно стримване на Dota. Бай-бай!